Здравейте, скъпи сънародници и любители на сладкото! За вас вече ще бъдат отворени най-новите заведения. И това са сладкарниците нон-стоп. И това се случва благодарение на нашият инвеститор Мими Атанасова, която за жалост днес не може да бъде тук с нас, но да знаете, че тя много ви обича и го прави, защото и тя много обича сладкото. Аз също така и помагам и за това в България ще има две сладкарници нон-стоп. Едната ще бъде в град Ботевград на булевард 3 март номер 83, а другата ще бъде на улица Колкотница 24 в град Горна Оряховица. Благодарим, че ще ни посетите и ще ядете от нашите прекрасни деликатеси. Торти, палачинки с шоколад, желирани бомбони по стените. Всичко ще бъде забавно. Ей, Мими! Това е нашата мечта, нали? Да имаме сладкарница нон-стоп. Супер много ти благодаря за всичко. Супер много те обичам и супер много се радвам, че те познавам. Благодаря на Маринка и Литка, които ни запознаха преди 3 години, 2-3. И че ние просто не се запознахме и не продължихме напред, а ние продължихме напред заедно. И благодаря за всички хубави моменти, които сме имали заедно. И искам да знаеш, че супер много те обичам и се радвам, че се познаваме. Това го повторих вече милион пъти. Но както и да е, това е от обич. Ти си прекрасна, имаш невероятен глас. Това е нещо, което трябва да го използваш и имаш голям талант да свириш на каквито и да било инструменти. Да, и тук имаме едно кученце за теб. Да, извинявай, че не ти го изпратих по-рано, за което съжалявам. И супер много те обичам. И благодаря, че беше с мен през тази година, в която ми се случиха доста неща и ти не ме остави. Ти си прекрасна, невероятна, красива. Просто двете сме принцеси в Божиите очи. И да знаеш, ако той го гледа, трябва да го хареса, защото иначе ще бъде тежко. Да. И супер много те обичам. И с огромно нетърпение очаквам да дойдеш в Горна и да имаме супер яките моменти отново и да се снимаме като дебили отново. Обичам те!